Ето, късмет и до скоро. А не знам един начин от старите книги. Ама и аз съм млад, нали? Извинявам се, прощавайте. Професор Онов... Василев, днес по график си почивка. Имам съмнение за порфирия относно Невена. Какво е така да мислиш за порфирия? Остър корем, гърчове, невропатия, парестезии, фотодерматитска Знаеш ли каква е честотата на порфирия в световната статистика? 1 към 100 000. Рядко наследствено заболяване на черния дроб. Това означава 1% от населението в света. Ако пуснем лабораторни изследвания, ще се убедите, че пациентката е точно в тези 0.001. Темата приключи, пациентката влиза в операция. Не ме карай да те докладвам на директора. Доктор Василев, ви знаете Зягър къде има? Докторе, това сокче ще го пиете ли? Стой! Откъде го взе? Тук беше. Нямаш маска и шапка, напусни операционната. Пациентката има... Доктор Захарева, продължете, ако обичате. Пациентката е с порфирия. Доктор Захарева, продължете. Доктор Василев, правя ви официално предупреждение. Това е урината на пациентката. Уропрофобилиноген е възпитан в червено от слънцето. Какво означава това според вас? Порфирия. Чете и 2 банки, 10% глюкоза. Утре можем да изпишем. Знаеш ли какво щеше да стане, ако бях сложила тиопентал? Сега щеше да е мъртва. Жива е благодарение на мен и въпреки Романова. Ти наистина си адски самовлюбен и арогантен. За нещо излъгах ли? Съзнание. Може да го разкарате. Добре. И леко с шевовете. Добре ли си?
Остави ме. Хайде да видим. Диана. Да. Хайде. Още ли си тук? Бях при твоята пациентка с порфирията. Добре е. Исках да ти благодаря за днес. Оплаших се. Аз също, ама явно го прикривам по-добре. Доктор Василев, вие още ли работите? Да, довършвам тук един протокол. Днес от вас се оплака доктор Романов. Но доктор Захариева се застъпи за вас. Каза, че пациентката е жива благодарение на вас. Тази болница не толерирам своеволията. Постъпих така, както сметна за правилно. Въпросът не е само кой е бил прав, а кой носи отговорност. Извън протокола. Поздравление. Година на слънце. Как ви дойде, но? Старите учебници. Добра работа. Утре ще оперираш с мен. А ти що се криеш? Не се крия. Добре. Ти си светлината, от която имам нужда да живея. А мисълта, че не си само моя, това направо ме убива. И тук забравих вече. Не мога да си спомнете си. Мисля, че се появиха клиенти. Може би ще искат да купуват. Не знаеш кого се захващаш. Ти си лекар, който през по-голямата част от живота си е бил пациент. Знаеш какво си искал да получиш. Сега знаеш какво трябва да дадеш.